започна. Майкъл Джексън. Чакай малко. Също, че... Аз ще кажа. Дами и господа, ето Майкъл Джексън в БГ. Дойде, не можем да повярваме. Те прави. Не можахме да повярваме какво ни се случи. Излезе от гроба. Как стана и аз не знам. Давай, Майкъл, ти си. И не бъде добър. Познавам го. Чакай сега, трябва я му. Чакай, той не говори. Цел, български. Дад. Не мога да повярвам как го прави. No, стая. Ти също шика, ама стая не би. Аз малявам плюбър в чаша. Добре, ма. Ти какво правиш сега? Тежко това. Как е да имаш Майкъл Джексън в ръцете си? Много тежък. О, ти дядо Коледа. Направо. Какво Дядо искаш? Коледа? Какво искаш, момиче, за подарък? Какво подарък би дядо Коледа? Аз такъв черен дядо Коледа. Има американци. Аз да дига. Ела съм шапка. Значи аз тази година бях много послушна. Бардата ти нещо липсва. Ти си отидеш от Алиекспрес. Да, от тях си. И бях много послушна тази година и би желала да сваля няколко килограма. Трябва. Иначе... Ще ти щупя кръка. Да. Той пощупва и без стои. Колкото деца са сядали тук, щупиха ми кръка и ще пакваш сега. О, ти много бърсака. Първ кръка ми. О, да не го покажеш на Росен, че фирма. Няма да ревнувам. Няма ревнувам. Но си си мечтайте да съм голема. Да, ама да. Щупи двата крака на дядо Коледа, дами и господа. О, помощ! Готов е. Нещо друго да кажете, дами и господа? Ами, майка, Шапка. Чува се. о, духа ми беше. Дай му обещавам ти. Къде го стави? Вика била, но... Поне на шапка. Гата лайко. Да. И с това приключва видеото, дами и господа.